Здравейте! Днес ще ви разведем на разходка из Югозападна България. Вчера бяхме в Солун, оттам също има влог, ако не сте го гледали. Ето тук някъде ще има линк, а сега хайде да тръгваме. Този район е изключително красив и е пълен с невероятни места. Има просто прекрасна природа и много интересни образования, които ще ви покажа. Много силно енергийно заредено място е. И също така има страшно много неща, които да се видят и нямам търпение да ви ги покажа. Като по-малка съм посещавала Мелник и Рупите, но да ви кажа, нямам много спомени. Така че сега ще ги видя като за първи път. Събудихме се в село Рожен и по-точно в Динчовата къща. Обстановката в къщата за гости те пренася в едно отминало време. Хапнахме традиционна българска закуска, за да се заредим с енергия за предстоящия ден, който ще бъде изпълнен с приключения. Останахме доволни от престоя си в Динчовата къща, стаите са големи и чисти, а най-хубавото е, че настаняването е чак до 9 часа вечерта. Отправихме се към първата забележителност от списъка ни, а по пътя си открихме и симпатичен водач. Пясъчният тунел при село Любовище се намира между село Рожен и съответно село Любовище. Съветвам ви да оставите колата си в село Рожен и да продължите пеша, като цялата ви разходка ще трае 5-10 минути. Тунелът при село Любовище е едно от тези скрити местенца, които просто трябва да видите. Неговата история е изключително интересна. Това село е било откъснато от Рожен и Мелник и за да се стигне до него е трябвало да се пропътуват страшно много километри. И така местните хора искат да се направи тунел. Властите обаче не помагат по никакъв начин и те собственоръчно в рамките на една година с кирки и лопати успяват да прокопаят 40 метров тунел. Има много легенди, свързани с името на селото. Според една от тях в селото живела красива мома на име Люба, която се влюбила в местен момък и те се сгодили. Всеки път, когато тръгнала към неговата къща, хората казвали «Люба, вижте!» И така се родил Любовище. Задължително минете под тунела и усетете неговата енергия и това с колко желания и усилия е направен той. Ако Солун беше градът на котките, то Рожен е селото на кучетата. Няма куче, което да не харесва Никола, така че набързо се здобихме с много космати приятели, както виждате. След това се отправихме към едно свято място, което отдавна си бяхме набелязали да посетим. Следващата ни спирка е Роженският манастир, като той е може би единственият в България, който е останал в автентичен вид. Той е един от най-важните културни и религиозни центрове у нас. Хайде да ви го покажем. В Роженския манастир се намира и чудотворната икона на Света Богородица. За да влезете в манастира, трябва да преминете през тази ниска порта, а отвътре ви посреща красота и спокойствие. Сега е зима и всичко е изсъхнало, но предполагам, че тази лоза, разположила се над почти целия манастирски двор, прави мястото още по-красиво, когато е топло и всичко е разцъфнало. Църквата, в която се намира чудотворната икона, е много внушителна, има страхотна дърворезба, а иконите, които са по стените, забелязахме, че ореолите им са релефни. Заслужава си да посетите Роженският манастир, атмосферата вътре наистина е невероятна, сякаш е застинала във времето и носи едно душевно спокойствие. Излизайки от манастира, ще се насладите на ето такива гледки. Красота! На паркинга пред манастира може да попаднете на този сладур. Имайте предвид, че е доста страхлив, въпреки внушителните си размери. Отправяме се към следващата забележителност, която ще ви покажем от югозападния край. Очаквайте влога съвсем скоро.
Благодарим ви, че станахте част и от това наше приключение. Не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате видеото и да оставите коментар. До скоро!